Така, здравейте хора! В това видео ще снимам как в Stella Brainrot се развивам от 0 парички до 1 билион или 1 милиард. Сега, ето е Stella Brainrot. И тук лошото ще бъде, че няма да имаме право да използваме никакви робъкси. И сега тук в този акаунт няма да слагам робъкс, нищо. Ще трябва да се развием сами до 1 билион. Ако видеото стане по-дълго от 20 минути, ще направим 2 части. И сега да почваме. Ето сега влязохме. Както виждате, аз хич не съм се развил, нищо не съм се сложил, но ще се опитаме да откраднем тези Brainrots. Преди да купим любими пицанини. Ще се опитаме Los Orcalitos да откраднем. Така. Сега бягаме. И да, успяхме да откраднем Brainrot God. Че имаме много парички да купим, но бини, че да не ни излиза това нещо. И сега какво да се опитваме да крадем? Туалетовка, че има. Да, сега ще отидем да се съберем малко парички. И да. Сега вече си имаме Los Orcalitos и ще правим ребити, трипитропи и гангстер футера. Сега малко ще чакам за трипитропи и гангстер футера и пак ще включа видеото. Хоп! И така, хора, не успяхме още да откраднем, но сега ще ловим малко риба. Това е от новия евент. Ето сега цъкаме. Айде, оркал. И купуваме и тетете саур. Краболи монета. Не, той отиди. Без робък си казахме. Ето, ловиме. Сега малко ще ловя, пак ще покажа. Ето хора, сега да ви покажа един хак, който играе. Вижте сега да кажем. Искам много пъти да натисна. Ето така оставяме да мини малко и пак натискаме. И така натискаме. Колкото си пъти искаме. Нали, гледаме все пак колко така остава, че да свърши евента. И да, сега ще се опитаме да се... Не, този се продаде Brainrot. Ето сега ще покажа малко как го правя. Някъде 50 пъти искам да натиснем. Ето сега седиме. Натискаме. Стока. Ето сега на този ще му краднем краболи монета. Не. Това не беше много добре. Сега ще се продадем електроличината. Вижте вече какви Brainrots имам. Още ще ловим малко и след това пак ще кача видео. Сега ще му купим Los Orcalitos. Не, то не може да се купи. Мале, на някак му пусна Los Orcalitos. Аз искам хора. Не, хора. Пуснах точно когато крадях Instinct Tralalelo, обаче ма удариха хора. Това е тъпо. Аз забравих да кажа, че имам и неща, които трябва да изпълним. Радио. Ето сега много искам да ги купувам, обаче не мога. И да, сега още ще ловя, докато свърши евента.
И така, хора, вече няма да ловим, вече няма смисъл, просто да. Ето такива брейнродове събрахме за сега, значи Los Orcalitos, Orcalelo, Tetesauр, Los Orcalitos, още едно Los Orcalitos, Трипитропи, Скоала банана, Оркалеле, оркале, тралалета, тралала. Сега ще съберем парите, защото все пак задачата ни е да съберем 1 билион. Сега отиваме и гледаме какви брейнродове имат хората. Това Скибидирис има Los Tralalelitos. И ще се опитаме да го откраним. Този тук има... Да, първо на този... Не, той е лев, но... Нищо ще му крадем на този Extinct Lecrante. О, зомби тралала. Отиваме да купим капани. Не, няма да отидеме, хора. Ела, ударя. И сударихме го. Само удряме го. Още един път трябва да го ударим. Не, хора! Разпалваме се, че и моята база е отворена. Трябва да се заключим. И да. Сега просто ще купиме гангстер футера. И какво още? И трипитропи чакаме. О, вижте, лъки блок. Обаче не ни трябва. Ето трипитропи. Не, няма място в базата. Сега искам да правим ребити. Че ще продадем някакъв брейнрод. Защото искам поне 2 етажа да си направя и след това вече да се развиваме. Ако искате такива видеа, казвайте на коя игра и ще правим. Не, няма място в базата да му крадя. Нищо. Сега ребитваме. Ето. Първи ребит изпълнен. Сега бонека и пърпатъпи. Сега малко брейнродове като изкарам, ще покажа. Аре, хора, отиваме. Не, хора. Добре, вече други брейнродове няма да събирам, за сега тя ще ми стигнат. Нали, колкото да съберем малко пари. Сега бонека амбалябо трябва да вземем, хора. Но първо ще се опитаме да открадем това Грайпус медуси, защото е твърде добро. Както можете да се досетите, той го щупваме. Тази лови, влизаме. Нищо, че се заключи, аз ще крадя. Защото тя има само 50 секунди. Не, ще се респауниме, хора. Ще ми крадят оркаля да го прибиеме. Не успя, хора. Нищото не ми трябва той. Ще отидем сега да си купим някакви неща от шопа. И да. Сега ще купуваме сляп. Това и това. Сега вземаме траповете и отиваме пред този да му крадем Los Orcalitos. Слагаме трап. И сега с ето това го слагаме тук. Това тук.
И приготвяме да го утреме. Nubini Pizzanini. Gangster Futera. Trippi troppi. Bananita dolfinita. Не, хора, не става. Сега ще се опитаме да крадем още на тази. Ще открадем трипа. Слагаме и това. Не, хора, че е лев. Нямаме късмет, отиваме в друг сървър. Да ми крадят, не ми пука, хора. Влизаме в друг сървър. И чакаме да зареди. Моля, харесайте и лайкнете. Харесайте и се абонирайте за канала ми. Много искам да се развия и да стана добър. Моля хора, тези тук защо са толкова добри? Моля, зомби тралала има този хора. Ще им го крадем. Не, хора, тези как имат за замразяването, хора. Това е много добро. Нещо ще крадя и този тук. Не! И него го крадят. Нищо, сега ще го щупим. Yes. Не, хора, не честно. Той има толкова много неща. Дайте да го щупиме. Трипи, тропи. Yes, хора, успяхме. Хора, yes. Yes, хора, yes. Yes, хора. После сега тия брейнротове ги събирам за вас. Не, хора, не. И ще ги дам на вас. Безплатно. Но затова трябва да харесате и да се абонирате за канала ми. И така може да спечелите някакъв добър брейнрот. Този Black Hole Gold трябва да го откраднем. О, не, хора, прият този, давайте, бягаме. Зомби тралала. Бягаме, хора, бягаме. Не! Бягаме, хора, не, той ще ключи базата, не. Заключихме го в базата си. Сега ще му крадеме, хора. Не! Аре, ела, човече. Не, Black Hole Gold. Ето сега крадеме, хора. Бизонте Джупиресте. Bad boy. What you gonna do? Хора, това тук какво е? Ботито, ауратито.
Така хора, чао, това видео свършва и ще има втора част, където ще се развием още и чао!